Видях тази двустранна мрежеста лента на телефона си и си помислих, че е страхотна, затова си купих кутия, за да пробвам. Това е много популярна двустранна мрежеста лента. Можете да отрежете до желания размер и да я залепите навсякъде по тапета, работи с рутери и щепсели. Няма да падне, дори ако я разклатите. И е много мека, което улеснява залепването на различни домакински предмети към стената. Когато не използвате, можете лесно да отлепите, без да оставяте никакви следи или да повредите стената. Наистина е полезна. Сега използваме тази двустранна мрежеста лента вкъщи, поздравя от пироните и не оставя следи. Изработена е от много издръжливи мрежести влакна, така че не е нужно да се притеснявате, че ще падне. За разлика от постарите лепила, е невъзможно да се отлепи и да остави следи. Използването и за залепване на тапети не е само за декорация. Можете да я залепите за всичко в къщата си. Могат да се използват детски играчки, рутери, щепсели, дори раници. Най-добре е да държите няколко пакета от тази двустранна лента без гръб у дома. Рано или късно ще ви потрябва. По-старите двустранни ленти се отлепваха трудно и оставяха следи. Тази двустранна лента без гръб не оставя следи, а уникалният и лепилен дизайн направи лесна за отлепване, без да оставя лепкави следи. Можете да използвате за закрепване на подложки, произведения на изкуството, осветителни тела и рутери. Това е наистина страхотен продукт.